Здравейте, аз съм Дарина и в моя блог ще ви разкажа и обясня характеристики за сноуборда, който притежавам, плюс други важни и съществени части към него. Тук конкретно показвам нещата, за които ще говоря днес. Нека първо да започнем от обувките към сноуборда. Те струваха 750 лева, като марката им е Deluxe Demon L3 Boa. Тези обувки са твърди 6 от 10, което е сравнително добро за всякакво направление в сноуборда, защото хем ти дават опора и стабилност на базата на това, че са нито много, нито малко твърди и хем ти дава свобода на движенията за правене на трикове и фрирайд каране. Те са тип боа поради начина, по който функционират. Отпред и отстрани имат кръгчета, който се нарича боа и се използват, за да си затегнеш обувките, въртейки го. Много добро тяхно свойство е, че са термофлекс, което означава, че можеш да си коригираш вътрешната част на обувката според това, ако случайно ти ръби, усещаш някакъв некомфортен дефект или нещо не е според изискванията ти. Това се постига, като се нагрява обувката отвътре, докато умекне и после се носи минимум 30 минути, като тя през това време се напасва по крака ти. Това беше за обувките и е време да преминем към по-същинската част, а именно към сноуборда. Модела е ROM SDS Haste и е Twin, което означава, че борда може да се кара от хора и с ляв и с десен водещ крак, коригирайки се в зависимост от това, с който ти е по-удобно, когато караш, да контролираш борда и завоите ти, както и въобще начина, по който ще ти е разположено тялото спрямо пистата. Сега ще покажа как стоят обувките, закачени за автоматите, съответно към сноуборда. Сноуборда е с твърдост 5 от 10, което е точно по средата на скалата. Това си има своите привилегии поради факта, че можеш да караш по всякакъв терен, от парки уреди до писта и до офроуд извън писта. С това е доста приспособим и лесен за овладяване. Най-важното нещо за него е, че борда е кембър по средата и рокер към края на носа и опашката. Кембър означава борда да е по-вдъбнат нагоре по средата, а рокер е обратното на кембъра, точно да изпъква повече отстрани. Тази комбинация придава на борда по-добър отскок при натиск и имаш потенциал да се изтласкаш толкова нагоре, колкото натиск си сложил върху кембъра на борда. Ето сега показвам малко по-детайлно самия дизайн на борда. Автоматите дойдоха с резервни части в случай, ако се счупят под въздействието на висока температура или износване. И това са те заедно с други резервни болчета към тях. Това беше блога и чао!